зрители, тази вечер съм поканил един човек, един мъж, когото най-точно бих определил с една дума, който най-точно бих определил с една дума, непобедим. Дълги години той е побеждавал най-силните мъже, най-силните бойци в света в специални директни двубои без правила. Не знам дали знаете, съществуват такива двубои. Точният термин за тях, за тези двубои е смесени бойни изкуства без правила. Предполагам, че доста от вас са гледали филма "Кървав спорт", да речем, с Жан-Клод Ван Дам, в който бойци от различни стилове се бореха за званието най-силен боец в света. Днес ще ми гостува човек, който реално е носил това звание дълги години. Ще чуете една впечатляваща цифра. Моят гост е участвал в над 400 подобни професионални двубои и е победил във всичките. Факт, с който не може да се похвали нито един друг в света. Уважаеми зрители, ще ви разкрия една тайна. Последният екшен герой не е Арнолд Шварценегер, последният екшен герой е моя гост. Дори прякорът, с който го наричат съперниците, неговият прякор е доста интересен, те го наричат арменския убиец. За щастие, моя гост работи на страната на добрите, защото той обучава на самоотбрана агентите на Федералното бюро за разследване, Интерпол и специалните части на американската полиция СВОТ. Уважаеми зрители, за мен е чест да посреща един уникален мъж, спортист и най-вече боец, 6-кратният световен шампион в стила смесени бойни изкуства без правила, Гокор Чивичян! Добър вечер. Радвам се, че прия да ми гостуваш. Много ви благодаря, че ме поканихте. Как е правилно да се обръщам към тебе? Гокор. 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 Този стил бойни изкуства без правила, смесени бойни изкуства, от кога спортуваш? I'm doing over 35 years. Вече над 35 години се занимавам с този спорт. I started with doing judo, sambo, Започнах с джудо и с самбо, wrestling, boxing, с борба, с бокс. and then when I moved to America, След това, когато се преместих в Америка, Кога отиде там? when did you go to the States? 1980, 80-та година, 25, approximately 25. някъде 25 години вече почти. Как се почувства като отиде там? How did you feel when you went Мислиш, че there това е in the страната, в United която States? най-добре може да се реализира Do you боец? think this is the country where a fighter can find their place? Oh, everybody have different type of choices. Всеки си има свой собствен избор. Some people like Някои something хора different. им харесва там, много не им харесва. Ти как се How почувства? did you feel? I feel good. Аз се чувствам добре. И как реши да се занимаваш с този бой, с How този did спорт? you decide to do this sport? The first time when I walked to America, За първи път, когато отидах в Съединените щати, and I'm looking a work and job, so търсех си basically, работа and that's what comes up to me, and и I started. ми предложиха нещо такова, за да го правя професионално и да изкарвам пари от него. А ти си арменец, имам много приятели арменци. I have many Armenian На гости ми е friends. бил олимпийския шампион по борба Армен Назарян. Champion in wrestling, Nazaryan. Има 6 световни титли, You have 6 world 400 професионални мача без загуба. 400 matches with Ръководиш no losses. Академия за бойни изкуства You в have a Холивуд. martial arts academy in Hollywood. И имам един такъв въпрос. Ти си най-малкият от трима братя. You're the youngest of 3 brothers. Ако ти си най-малкият, другите двама как You're the изглеждат? youngest and smallest. How do the others look like? What do they look like? Of course, they're smaller than me. Ами по-малки са от мен. Добре, защо мъжете от Кавказ са все такива, да Why го do кажа the men from Armenia, мека from the твърде Caucasus, докачливи и честолюбиви? are so full of pride and Как they си get обясняваш angry кавказското so quickly? честолюбие и How do you гордост? explain to this pride and dignity that gets touched upon so quickly? Well, you know, basically every kids have different type of destiny. Всеки един човек и всяко едно дете има своя съдба. I was a very aggressive kid. when Аз I пък was- бях много агресивно дете като and малък. this is the person see me in the street Видяме един човек на улицата and ask my parents to. и попита родителите ми дали мога Как да те видя на посещавам. улицата? Ти какво правеше? What were you doing when they saw you on the street? I was fighting. Еми, биех се. В смисъл, биеше ги или те Were биеха? you beating them or they were beating you? I beat them. Аз ги биех. Колко бяха те? How many people were there?
when I was a strong kid Аз and бях доста силно дете. everybody in adult bigger than me, they Всички kind бяха of по-едри от playing мен a game, и си играеха една bringing игричка. people from different area, different place, and said, "Can you fight with Водеха this kid?" различни хора и им казваха, можеш ли да се биеш с това I was half малкия? size of them. Аз бях на половината на височината обикновено на хората, които водеха. I'm just starting thinking maybe they're making money out of it. И реших, че изкарват пари от мене тия хора явно, като водят други. And I enjoy it. А пък аз нямах нищо против, беше ми приятно. Така че така се развиха нещата. И после... And then, what happened then? Well, then I make them cry. След това ги разплаквах. And one time I have a fight when I was a kid, Сбих се, когато бях дете веднъж. and I beat one big guy. Набих един голям мъж. His parents comes to my parents И неговите родители дойдоха при моите and asked родители. them, "Your son beat my И son." казаха, вашия син е набил моя син. My father Баща called my ми older brother. Извикал по-големия ми брат. This is the one that beat you. Каза, от този ли те наби? I said, no, Не, не. other one. Другия. And I called the second brother. Извикали втория I брат. said, this is the Каза one. ли, това ли е човека, който No. те наби? Не. He said, well, the other one is Еми ли very се, kid. другия е много малък, той е Very small. съвсем малко дете. I said, well, anyway, can you see it? Е, дай да го видим. So they see me, Видяха мен, аз This is отидох. Bichu. Казаха, този ли те наби? and he beat up his own son. И бащата наби собствения си син, че аз съм го набил. Какво започва да спортуваш след тези така, интересни случки в детството? What kind of sport did you take up? I start with wrestling, Започнах с борба, and then I also take sambo. след това се включих в самбото. Then 1973, I took judo. 1973 година започнах да се занимавам с джудо. Then few years later, I also Няколко take години boxing. по-късно пък с бокс. I was doing my homework in Пишех my си, training time. докато тренирах си писах домашните. В Америка защо отиде? Why did you go to the United States? I went to international championship in Отидах America. на един шампионат международен в And Съединените I щати. become a champion. Станах шампион. They invite me to teach. И те ме national поканиха да преподавам на националния му отбор. team. And then they invite me, so I go and I След take това my ме поканиха да family. остана и взех цялото си семейство с мен. Добре, какво означават тези двубои без правила? Сигурно има все пак някакви правила. This is what we call a 21st century fight. Това е борбата или битката на 21 век, така я Well, наричаме. a lot of people are basically, they said, doing judo. Много хора се some занимават like с karate, джудо, some с like карате, kickboxing, с самбо, wrestling. с кикбокс, But с борба. basically, before we have a little problems. Преди имахме малко And проблеми everybody с say, "My това, sport is защото the всеки best." казваше, моят спорт е най-добрия. Now,